Ами да започваме. Първо да ви се представя. Казвам се Любомир Иванов и съм част от софтуерната поддръжка към Ник Electronics. В днешния вебинар ще разгледаме теми на база анкетата, която бяхме пуснали към вас и съответно ще се опитаме да ви дадем по-ясни и изчерпателни отговори. Това обучение ще бъде записано и в последствие вероятно ще ви бъде изпратено. За задаването на въпроси в долната част на екрана имате бутонче Q&A, където мой колега ще ви отговаря по време на обучението, съответно, ако ги задавате. Ами да започваме с нашето обучение. Така, ще разгледам няколко различни етапа, по-точно части от програмата, като първото, което ще се спра, с което сте срещали затруднения, това е зареждането на данни и по-специално ето тези три бутончета. Първото, през което ще преминем е бутона за управление на землището. Събрахме като обратна връзка, че се среща затруднения с този процес, съответно как се извършва актуализация на договори. Затова ще се опитаме да ви дадем малко по-така детайлно, нали, нещата и съответно на вас да ви бъдат по-ясно. В управление на землища вие можете да добавяте, да актуализирате землища, които имате добавени във вашия акаунт, като когато влезете тук най-отдолу бих искал да отбележа, тук се вижда колко имате като право землища съответно да заредите и колко сте заредили към момента. Това се определя от пакета, който съответно сте закупили от наша страна. Като ако желаете да вдигнете броят на землищата, то това трябва първо да премине през вашия търговски представител. Относно изтриване на землище, това може да бъде извършено след като се свържете с нас и подадете заявка, като основното е, трябва да знаете, че не трябва да имате договори към това землище, за да може то да бъде изтрито. Но това изтриване се извършва чрез подаване на заявка към нас. Когато направите съответно землище за актуализация и ако в него има промяна, то ще бъде ето с този статус. Договори за актуализация. Какво означава това? Това означава, че имоти, стари имоти, съответно вече имат нови номера на имоти и ви се предлага съответно да ги прегледате и да ги замените в съответните договори и както и да отбележите до кога старият имот може да бъде валиден, тъй като той може да засяга стар период и съответно да не се налага актуализация на договора. Когато отворим тази справка, тук отдолу можем да видим съответно информация за договора. Тук се вижда старият номер имот, а кликвайки ето тук на местоположение, т.е. приближаване до границите, виждаме старият имот и новият имот. Ако съответно няма да правим промяна, т.е. няма да го сменяме в договора, тук просто е достатъчно да отбележим до кога ще бъде валиден старият имот. В случая гледаме, че този договор е бил от 1.10.21 до 39.22 година. За целта тук трябва да си изберем 21-22 година. Следващият имот, който бихме искали да разгледам, той е с актуалност 23 до 25 година. Тоест, тук трябва да зададем, че старият имот ще бъде валиден до 24-25 година. Ако даден имот в момента не желаем да го актуализираме, когато застанем ето тук и натиснем хикчето, това поленце става празно. Натискаме бутона за запази. Системата ни казва, че два имота ще бъдат актуализирани и потвърждаваме операцията, с което извършваме съответно актуализацията на землището. Както виждате, вече остава един имот, който в процеса на работа трябва да го завършиме, тъй като това е много важно за цялостната завършване на актуализация и ако има в последствие промяна по имоти, то съответно да се покаже, нали, тук. Как се извършва самата актуализация на землища, които ви имате във вашия акаунт? На определен период от време системата проверява с кадастъра дали има промяна и съответно то се извежда с статус за актуализация. Самата актуализация се извършва като натиснем върху бутончето за актуализация и изчакаме процеса. Ако имате повече от едно землище за актуализация, когато кликнете на първото, между първото и последващото трябва да имате пауза, така малка пауза, примерно около 10 на секунди, преди да натиснете за следваща актуализация. Това се прави с цел да не се получи процеса да премине успешно, тъй като понякога, ако се натиснат едновременно, на второто землище ще ви даде статус fail, което означава, че трябва да повторите процеса.
Друг момент, при който можете да видите статус fail, това означава, че в даденото землище има имоти, които са без граници. Ако ви се покаже подобен статус, тогава е добре да се свържете с нас, за да проверим кои са имотите и да ви върнем справка с тези имоти, за да завършите промяна, т.е. да ги премахнете съответно от договорите. Така, ако искате да добавите ново землище, стига да имате налични свободни бройки, то можете да го направите от тук, като изпишете съответно или ЕКТ-то, или името на землището, както ви е по-удобно. След като филтрирате съответното землище, ето сега ще си избера едно, трябва да натиснете тук бутончето за добавяне. Само така. Ето, примерно, бутончето добави и да изчакате съответно процесът да приключи. Общо взето, това е по управление на землищата и няма като цяло нещо, което тук да се обърка, стига да спазвате тези стъпки. Все пак, ако имате затруднения, можете да се свържете с нас. Преминавам на следващите два бутона. Това е с зареждането на данни и зареждането на данни от Excel и съответно ID файлове. Получихме обратна връзка, че срещате съответно затруднения с зареждането на различните типове данни. Поетапно ще зареда няколко типа данни, за да видите съответно как се извършват процесът. Нека да започнем с данни от ИСАК. Когато кликнете на бутончето за зареждане, се изважда ето този екран, където тук можете да провлачите файла или съответно да го изберете. Затова кликваме ето тук. Отваряни са папката, където са нашите файлове и си избираме файла, който трябва да заредим. Файлове, които са изтеглени от ИСАК, т.е. от система, са от цифровите данни. Те са в zip формат и номерчето, това е вашето УРН. Този файл не трябва нищо допълнително да го правите, просто трябва да го изберете, да натиснете бутончето зареди, да изберете, че това са данни от ИСАК, да изберете в кое стопанство желаете да го заредите и съответно за коя стопанска година искате да бъдат заредени данните. След натискане на бутона ОК, тук отдолу в списъка, където е като историческа справка, виждате статуса, с който е в моментното зареждане. Този информационен бутон, лента по-точно, ви показва, че на всеки 10 секунди информацията тук отдолу следва да се обнови. Когато приключи самото зареждане, статусът ще бъде успешно обработен. Зареждането на данни от комасационно споразумение, т.е. файловете, които получавате по ползватели. Отново идваме тук. Файловете по ползватели, които се получават всеки един от вас след приключване на комасация, съдържат името на стопанството с тиренце година, .zip. Избирате си съответният файл и натискате бутончето Отвори, след което преминаваме към зареждане. Отново трябва да си изберем в кое стопанство и за коя година желаете да заредите съответния файл. Ако файловите, примерно от комасация, получите някакъв по-общ файл с архив, то трябва да го заархивирате и от него да си вземете вашите файлове, които желаете да заредите. Има случаи, в които желаете да си заредите и цялото споразумение, т.е. това е SP файла, който съдържа цялата комасация на землището с всички ползватели. За да го заредите коректно обаче, преди това трябва да направим една малка промяна в файла. С всеки един архиватор, който имате, вече на всеки един има инсталирана програма за архивиране или за архивиране, отваряме зипа и ето тези 4 файла трябва да бъдат премахнати. Защо се премахват? Първата група файлове ви показват, това е графичната част с парцелите, а втората група файлове, това е правното основание. Тоест, ако заредите така цялостно файла, вие ще заредите като имотчета, отцветени имотчета, а не блоковете. За да заредите само парцелите, т.е. блоковете на комасационното споразумение, е необходимо тези файлове да ги премахнем. Затварям си архива, той се актуализира автоматично. Връщам се в програмата, отивам на избор на файлове, избирам си файлчето с комасация, зареди, но тези файлове вече трябва да ги заредим не в данни от комасация, ами трябва да си ги заредим в работен слой. Тук даваме да продължаване и изчакваме отново целият процес да премине. Така, докато върви този процес, ще премина вече по-нататъка.
Сега, тук отново тази лента искам да отбележа. Споменавал съм и в предния вебинар и на конференцията го бях споменал. Това е бутон, лента, чрез която извършвате бързо търсене. Много често от вас някои започват да разтварят директно дървовидната структура, докато си намерят даденото землище или дадения слой. Това е лента, чрез която можете да направите бързо търсене, като изпишете примерно част от ЕКТ-то или част от слоя, съответно, след което можете да си изберете конкретният слой и той става вече активен. Така. Сега, първо ще преминем през да погледнем как премина с зареждането. Така, тук все още се обработват данните. Така. Сега, първите данни, които заредихме, това бяха данни от ИСАК. Избирайки свои данни от ИСАК, те се зареждат съответно дясно върху картата и в ляво автоматично виждаме, че те са групирани вече по култура. От тук насетне, ако желаем да направим оцветяване съответно по култура, това можем да извършим чрез бутон стилизация. Избираме по колони, като водеща колона за запълване е култура и даваме бутон запази. Съответно, виждате как групирани те така остават и съответно ето тук в дясно оцветяването. Подгрупирани, това означава, че те са групирани по критерии дадената култура и когато кликнем тук отпред на опцията, съответно ще видим всички блокове към тази култура. Тази лента тук, което е това бутонче тук, ни позволява да разширим съответно тази атрибутна информация и да разгледаме всички данни, които се съдържат в справката. Тук вече можем да видим площта, идентификатора, това е БЗС номера, съответно землището, в което се намираме и по-нататък вече имаме примерно и съответно по коя екосхема да са участвали. Сега тази колонка отново ще си я скрия, т.е. когато искате да работите с по-голяма справка, това винаги можете да го разширите или съответно да го свиете. Преминавам тук отгоре на нов филтър. Новия филтър навсякъде, където се отвори във всеки един слой, той е свързан с съответната атрибутна информация. Тоест, това, което виждате тук, е свързано с ето тази част от слоя. За всеки един слой тук ще видите различни полета. Например, ето тук, ако желая, мога да филтрирам само по конкретна култура. Примерно, добави като нов, натискам бутончето и тук съответно ми се филтрират всички парцели, които са с тази ечемик зимен. Ако не желая да използвам групирането, ето тук мога да премахна групирането и вече си виждам всеки един блок. Тези блокове вече от ИСАК, ако искам, мога да ги прехвърля в работен слой, където в последствие мога допълнително да ги обработвам. Това става като ги маркирам, натисна бутона копирай и съответно си избера в нов работен слой да ги копирам. Но това за копирането ще го покажа малко по-нататък по друг критерий. Така, съответно, ако желаете дадения слой, блоковете, ако искате, можете да ги пресечете с КВС-то и това ще ви покаже кои имоти попадат вътре, с каква част от него. Тази справка може да бъде експортирана и съответно към Excel. Тук виждате общия брой на блоковете в съответния слой и общо като декари какво се съдържа в данни от ИСАК. Така, преминавам към следващия слой, а именно това е данни от комасация, които заредихме по ползвател. Съответно, тъй като тук нямам съответно групиране, а автоматично при зареждането е избрато групиране по култура, премахвам това групиране и съответно си виждам вече блоковете. Отново тук мога да разширя тази справка и съответно виждам номера на блока, землището и каква е площта. В един слой данни от комасация вие може да заредите няколко от различни землища. Тоест, ако работите в няколко землища, просто файла, който преди малко заредих, ще получите различни файлове за всяко едно землище и може да ги добавите към този слой данни от комасация. Ако желаете вече да си филтрирате по даденото землище, това можете да го извършите чрез бутон Нов филтър. Именно когато кликнем на него, ако имаме повече от едно землище, ще го видим в този списък.
можем да си го изберем и съответно да филтрираме информацията. Тоест, много е важно да знаем, че този филтър тук е свързан с ето тази част от атрибутната информация. Друго, което искам да отбележа тук е тази лента за търсене. Това е така нареченото бързо търсене, т.е. то прави търсене по част от името. В смисъл, ако напиша в момента 29 и дам Enter, ще ми се покаже съответно навсякъде, където види 29, цифричката, съответно филтриране. Тоест, ако искам да филтрирам по конкретен блок, отивам на нов филтър, съответно ето тук по номер БЗС, избирам го, добави като и съответно той ми се филтрира. Ако желая вече да се позиционирам директно върху този блок, кликвам върху блокчето, сега вече мога да затворя филтъра и заставам върху блок, където вече мога съответно да, ако желая да го изтрия или да го експортирам към навигационна система или съответно да си го копирам в нов работен слой. Ако имате съответно административна карта плюс, можете да направите изчисляване и на средният наклон. Филтър, който сме използвали, неговото премахване става ето от тук, като натиснем хикчето и съответно той се изчиства. Така, това беше и по зареждане от данни от комасация. Преминавам към следващата опция, която е работа с, съответно с КВС-то. Сега ще си избера землището, в което работя. Така. Тук вече, относно новия филтър, имаме доста повече възможности за филтриране на информация и съответно, ако имаме модул имоти, да си извлечем данните. Сега ще направя едно малко по-специално филтриране. Кликвам на нов филтър. Първо, това, което виждате отгоре, това са така наречените популярни филтри. Най-често се задава въпрос как мога да си изведа договорите, които са ми изтичащи или съответно активни договори. Ако желая да изведа справка с активни договори за дадена стопанска година, просто си в момента на първа позиция виждам текущата година, давам добави като нов. Ако имам съответно имоти, те тук съответно се позиционират. Сега ще затворя тази опция, за да се позиционираме върху малко по-детайлно върху атрибутната информация и по-специално ето върху това бутонче. Това бутонче ни показва колко договори има въведени в системата и съответно кой е изтеклия договор. Кликвайки върху опцията, системата ни позиционира върху имота. Тук се ви показва. Съответно, тук виждаме и какви договори имаме. В случая първият при мен е анулиран, вторият при мен е активен. Кликвайки тук, вече се отваря ето този екран, в където виждаме типът на договора, кога е въведен, съответно, че е активен, коя стопанска година започва нали, да се подава примерно към декларация по член 69. Ако примерно е договор, съответно виждаме информация, примерно ако сме ввели агенция по вписване, нотариален акт номер, районен съд. Т.е. това е информация, която се взима директно от договора от модул имоти. По-надолу вече виждаме информация с съответните имоти, както и виждаме съответно по общата площ по договор. Ако сме си отворили договор за найем или за аренда, тук съответно ще се вижда и каква е площта за аренда. Тук отгоре виждаме бутон, чрез който когато го кликнем, директно ни пренасочва в модул договор. Тоест по този начин вие лесно и бързо можете да си проверите даден имот, дали сте му ввели договора, статусът на договора, дали е изтекал, дали е анулиран, съответно да го прегледате имота върху картата и директно от тук, ако желаете вече да преминете по редакция на съответния договор. Така, сега другото, което искам да направя, ще премахна ето този филтър. Другият начин, това е изтичащи договори. Отново, когато кликнем от тук, тук вече можем да проверим изтичащи договори, примерно ако са били подписани 25-та, 26-та или за съответният стопански период, кликвайки от тук, те ще се изведат. Ето това вече са ни договори, които изтичаме. Ако си позиционирам върху един договор, тъй като този е с малко по-специфично, тук вече виждаме, че имам един активен договор за наем, един предстоящ договор за наем и съответно и един изтекал договор. Ще отворя активния договор. Съответно, виждам
кои са детайлите по договора, т.е. ако съм въвел рента в самия договор, имайте предвид, че тук ще видите информация, която е въведена в самия договор като пари, дали има съответно натура, собствениците, съответно с какви декари са, съответните имоти и отдолу тези общи данни, тотали, както се казва, към съответният договор, който сме си отворили. Така, сега друг тип начин на филтриране. Примерно искам да си изведа в филтъра имоти, които са реални граници. Т.е. с тях сме ги подали в декларация с не желая да участвам. По конкретен договор, в случая е при мен, идвам на нов филтър, отивам на панелче договори, изписвам си номера на договора, избирам го, отивам на опция парцели и слизам ето тук по-надолу, участие по член 37В и казвам тези, които няма да участват. Натискам бутона за филтриране. Това са всички имоти от конкретния договор. Сега тези имоти, тъй като с тях ще работя в последствие, искам да ги копирам в нов работен слой, абсолютно всички. Маркирам всички имоти, натискам бутон копирай, в работен слой ще ги копирам, нов работен слой, като тук вече мога да си кръста името на слоя, примерно реални граници. Съответно, тъй като искам да направя съседни имоти да се обединят, т.е. да станат като един общ блок, натискам ето този бутон обединяване съседни граници. Ако натиснете и бутончето от метката този, штракнете и върху покажи върху картата, системата автоматично ще отвори слоя и ще направи визуализация върху картата. Кликвам върху него също, натискам бутона запази. Системата, ето, вече виждате, че автоматично ми избра слой реални граници и това съответно са блоковете, което е било възможно да се обединят. Ето ги. Всички имоти, които са били към този договор, са били съответно обединени. Сега, тъй като тук искам да направя вече корекция по дадения блок, сега, за да направя корекция по дадения блок, тук, както виждате, имам активно землище и слой реални граници. По принцип, можете да и оставите така нещата, но когато са по този начин, кликвайки върху блока, вие ще видите един път КВС-то и съответно отдолу ще видите блоковете. За да преминете към директна работа с съответния блок, като тук се извежда информация, този блок е създаден от съответните имоти, като това наименование може да бъде променено. Това става като сме си кликнали вече на блока, премина на бутона редактирай и съответно ето тук име на парцела мога да си задам някакво мое, което е общо, т.е. което аз си го знам, или просто да си го кръстя отново номер 4 и да дам бутон запази. По този начин съответно името на парцела придобива, става с името, което аз съм му задал. Така, връщам се отново тук. Сега по този ще махна землището отдолу, ще остава само свои реални граници. Кликвам тук, искам да премахна ето този път, тъй като имам и някакъв път, може би, който от договора ми е дошъл. Как се прави корекция на граници на блок. След като го избера за редактирай, преминавам на редакция на граници и съответно тук с десния бутон вече мога да започна да го премахвам. Когато приключа с редакцията, съответно, нали, блокът вече, нали, той си приема това, което съм извършил като промени. Сега аз съм си подготвил един специално слой по този въпрос, където съответно съм направил такова обединяване. Момент. Така, така. Това са блокове, които от същия този договор, които съм обединил, съответно направил съм и разделяне на блок. Сега, по принцип, как можете да, ако сте направили такова обединяване, но решавате, че даден блок трябва да го разделите на няколко части, това може да стане като се приближим до блока, бутончето редактирай, използваме ето тази опция разделяне на граници и съответно там, където желаем да направим разделяне от единия и до другия край с кликване,
се извършва поставяне на линия и в ляво ни се показва колко ще е единия блок, в дясно ни се показва колко ще е другия блок. Ако желаем да направим прецизиране, т.е. да, примерно този блок да го увеличим, а този да го намалим, то тази черта, която сме поставили, можем да я преместим, съответно докато преценим, че примерно разделянето ни е коректно. След като сме направили това прецизиране, натискаме бутончето Запази и с това извършваме съответното разделяне на двата блока. Сега в този слой, както виждате, искам да ви покажа ето тук. Тук виждате, че в момента това е текущата атрибутна информация, която има към текущия блок. Обаче имаме случаи, при които искаме да си добавим допълнителни колони или допълнителна информация, която желаем да проследяваме. Как се случва добавянето на допълнителни колони? Това става чрез бутонки настройки. Ето тук виждате в момента, че това са ми активните колони. Избираме настройка на колони. Съответно, искам да добавя култура и дата на сеитба. Как се извършва това? Натискам бутончето добавяне на поленце. Тук, примерно, ми се подават възможност да добавя различни видове нови полета, като култура, землище, НТП, текстово поле, числово поле. В случай ще избера култура. Тук ще поставя име на полето, след което ще добавя още едно поле, дата на сеитба. След което ще натисна бутончето Запази, с което извършвам добавянето на тези колони. Сега ще разширя справката атрибутна информация, за да прегледам новите колони, които трябва да са празни в случая. Те ги няма в момента. Сега как ще си добавя към блоковете съответно култура? Култура мога да направя чрез мултиредакция. Когато маркирам блоковете и съответно ето тук мога да си избера да направя масово въвеждане на културата, само че нещо може би интернета ми прекъсна и новите полета не ми се виждат. Да видим сега. Или аз не успях да ги въведа. Да, пропуснал съм да натисна бутон за пази, за което се извинявам. Сега вече те се виждат ето тук полето култура и дата на сеитба. Ако имам повече блокове, ако искам на всички блокове, примерно да въведа наведнъж култура, съответно маркирам блоковете, натискам бутона за редакция и ето тук виждаме новите полета. Кликвайки на поленце култура, мога да си избера примерно културата и да натисна бутончето запази. Ако на третия блок желая да въведа култура, само на него, натискам бутон за редакция, редактирай ето тук отгоре, и идвам на полето за култура, в случая може би аз избрах същия, и тук съответно ако желая мога да я сменя, примерно с мека пшеница зимна, и съответно тук ако искам мога да си отбележа дата на сеитба. Какво всъщност ни помага добавянето или премахването на подобни колони? Ако използваме тези допълнителни колони, когато преминем през филтриране, т.е. през новия филтър, то съответно те се добавят и ето тук. Тоест, според това, което ние сме въвели като информация, като нови колони и желаем да работим с тях, в последствие ние можем да извършим и различно филтриране. Примерно мога да избера по дата на сеитба, съответно, ако имам повече от един блок и съответно да си ги покажа и съответно да ги визуализирам. Или примерно, ако желая да филтрирам по култура, примерно както си въведох културата, ако имам повече от една култура, ето примерно мека пшеница зимна, давам добави, той ще ми покаже само този блок, след което като кликна върху него, той се показва вече тук
И съответно с този блок мога да реша да продължа да работя. Ако в даден блок, примерно, желаете да направите ново очертание, т.е. не е необходимо да затваряте слоя, директно както сме тук, имаме бутончето за нов обект. Кликваме върху него. Тук вече можем да въведем име на парцела и да натиснем бутончето Запази, като съответно този блок се създава в конкретният слой. Имате опции за създаване на нов обект изцяло без слой. Това става, ще премахна за целта в момента тези активни слоеве. Ето тук от така наречените тези бързи бутони. Тези бързи бутони ви помагат, също те са като допълнителни, които ви за вашата работа. Първият бутон, ако го натиснете, вече имате възможност да работите върху цялата карта, т.е. не само с една част от екрана, примерно ако искате да изчертавате. Преминавам на бутончето измерване на площ. С двоен клик приключвам процеса по изчертаване, натискам бутона Запази и тук вече имам възможност да създам нов работен слой или примерно да ги създам в някой текущ слой. Ето, примерно, избирам си слоя, който преди малко създадох, въвеждам някакъв номер или име на блока и натискам бутончето Запази. Тук съм оставил отметката за показване на блока и съответно той се отваря слоя и се показва съответно изчертаване. Тоест, ако желаете да изчертаете в момента някакъв блок и съответно искате да го покажете върху картата, това е директен начин за лесна и бърза работа. Друго, което искам така да отбележа е когато получите файл с екселски имоти, които трябва да бъдат променени, но тази таблица примерно съдържа повече колони, която трябва да се обработи. Сега ще ви отворя една такава таблица, която съм си подготвил. Представете си, че сме получили ето този файл и ето тези имоти. Искам да ги проверя, съответно преди да ми се предлагат, преди да подпиша договори с собствениците и съответно трябва да направя проверка, да видя къде се намират и съответно дали ме устройват. За целта от тази таблица е добре, когато получите подобен тип файл, дали от общинска служба, дали от някъде другаде, е добре да имате колона идентификатор. Това защо е така? Ако понякога получавате файлове, които съдържат само номера на имота и в този случай се налага една допълнителна обработка на файла. Но за да не ви отнемам време, ако ви попаднат такива файлове, винаги може да се свържете с нас и съответно, нали, или ние да ви направим обединяване, или да ви покажем начина, през който се получава. По принцип се използва формула. В този пример ще разгледам чистия вариант, при който получавате с колона идентификатор. Маркирам и си копирам имотите. Отивам в бланката, която имаме за импорт. Бланката за импорт, ако тя съдържа една колона, като името на колоната е cat indent. Тук идвам и съответно си поставям номерата на имотите, запазвам екселския файл, връщам се в програмата и отивам на зареждане от Excel. Съответно идвам тук, имоти за проверка, избирам го, давам зареди. Така, докато тече процеса по зареждането, бяхме заредили едно цяло споразумение SP файл, който е достигнал до очаква дефиниция. Това е така, тъй като тук се налага все пак да изберем, трябва да изберем коя колона всъщност съдържа името или номера на блока. Кликвам на бутонче редакция на моливчето, натискам бутон Name, т.е. това е името на... Значи, или Name, или ето едно от тези две поленца. По принцип, тук в самите файлове се съдържат в двете колони едно и също, но винаги е добре, когато зареждате на цяло землище, да изберете Name, натискате бутона OK и изчаквате да завърши процеса. Така, файла имоти за проверка, той се зареди. Това са имотите, които ще проверявам. Примерно имоти, които съм взел от фонда.
Извинявам се, днеска интернета ми е малко прекъсващ. Сега преминавам в работен слой и ето, виждате как се създава слоя. Той приема създаден от, като името на слоя е името съответно и от файла. Имоти са проверка. Активирам слое и ето това са имотите, които съм получил и съответно мога да ги прегледам. Сега, както виждате, примерно тук има имоти, които искам да ги обединя. Имам няколко начина за обединяване или да ги копирам в нов слой с обединяване на съседните или директно тук да ги обединя. Ако желая да ги копирам в нов слой, т.е. примерно бързам, маркирам си всичките имоти, натискам копиране. Отивам в работен слой нов, обединяване на съседни граници, давам бутончето запази и вече тук ще имаме копиране. Ето го. Тук съответно трябва да сменя слоя и всички от тези имоти, които са били с съседни граници, ето виждате те как се обединяват. Съответно, вече тук, ако желая, мога да извършвам допълнителни промени. А ако искам пък ръчно, нали, съответно да правя обединяване на блоковете, мога да си премина в слоя, който ето тук създаден имоти за проверка, как става съответното обединяване. То, за да извършите обединяване на два парцела един до друг, кликвам на първия, редакция, използвам обедини граници, маркирам втория, обединяване и запазвам. С това извършвам съответното обединяване. Много е важно това да бъдат съответно съседни граници на имоти. Често сме получавали въпрос защо в момента не се позволява обединяване на парцели, които нямат обща граница. Това е така към настоящия момент, тъй като когато правите очертаване за ИСАК или тръгнете да правите блокове, които искате да подадете за комасация, това се води като фатална грешка и се дава като парцел с повече от една граница. Затова няма тази опция. Това създава доста трудности при работа с държавната администрация и техните платформи, тъй като те не позволяват работа с едни такива блокове. Така че към настоящия момент съответно се работи по този начин, т.е. не се позволява подобна опция. Така, преминавам към зареждането и работата с файлове, така наречените ID файлове. Това е изходните данни за споразумение, в които се съдържат информация за всички сключени договори, съответно и за декларациите, които вие сте подали по член 69 и по член 70. Зареждането се извършва ето от този бутон плюс. Идваме тук, избирам съответният ID файл и давам опцията зареди. Съответно, файла започва да се зарежда и когато той се зареди напълно, вие ще го видите в слой заявление и декларация ето тук отдолу. Сега ще отворя един слой, който съм подготвил за работа, землище поликраище. Отваряйки го, тук в момента е извършено автоматично групиране по арендатор, съответно съм направил и ето оцветяването на декларациите. Сега искам малко да разширя тази атрибутна информация, за да видите какво по-точно се съдържа като детайли. Тук се съдържа всеки един, в момента се съдържа всеки един декларатор, номерът на имота, каква е декларираната площ, каква е площта на имота по документ, т.е. по КВС, по коя декларация съответно те е имотя и съответно какво е желанието на декларатора, типът на имота, категорията. Всичката тази информация съответно идва от ID файла. Вижда се статус на имота дали е изцяло деклариран, съответно и за коя стопанска година. Ако кликна тук, пък вече се отваря информация и за съответно договора, като тези данни, които виждате тук, те също идват от ID файла. Сега ще се върна ето тук и ще премина на групирането. Тук ще избера групиране по декларатор. И ето вече тук виждаме групирана информация по декларатори, с кой колко декари е декларирал. Тоест тук можете да видите за даденото землище, всички ползватели в даденото землище,
общо колко имат декларирани като имоти, а когато кликнем на съответния декларатор, тъй като информацията тук е обединена, т.е. е групирана по този показател, вече надолу виждаме информацията за детайлно с всички сключени, всички имоти към съответният ползвател и вече от тук насетне тези данни, ако желаем, можем допълнително да ги обработим, т.е. примерно вашите декларации, примерно искате да си ги маркирате и съответно да си ги копирате в работен слой, където ще извършвате допълнителна работа по тях. Тоест, изходните данни за споразумение, те както ви показват какво има декларирано в даденото землище, съответно можете да направите проверка и по вашите декларации дали всичко е коректно подадено или дали нещо не е изтървано. По принцип, когато има някакви доблажи, би трябвало от Общинска служба по земеделие да ви върнат съответно информация, но не това често винаги не се случва. Имайте предвид, че когато се зареди един ID файл и съответно там, където видите примерно дупка, т.е. няма нищо, това означава, че даденият имот не е деклариран. В този случай, както имате зареден ID файла, ако имам землището, примерно поликраище, мога да активирам и съответно землището и съответно да си кликна на имота и да видя, че с даденият имот той се води всъщност като бяло петно. Тоест там, където няма отцветяване, няма извършена, няма декларация дали по 70 или по 69, това се води като имот бяло петно. Нали? Да го знаете като и допълнителна информация. Това е по ID файла и нещо, което искам накрая така да покажа, това е мобилното приложение. Мобилното приложение ще ви го покажа в симулатор. Сега, когато стартирате мобилното приложение, добре е при стартирането да изберете езикът, на който ще работите, като езика един път избран, той си остава, след което си въвеждаме потребителското име и парола и натискаме бутончето влез. Имайте предвид, че всичко, което сме очертали като парцели, като КВС-та в веб версията, т.е. в модул административна карта, то автоматично се зарежда в мобилното приложение. Единствено, ако чрез мобилното приложение сме направили очертаване, само тогава трябва да направим синхронизация с цел данните да се прехвърлят в административната карта. Сега, тук отново имате бутонче за създаване на блок, за измерване на разстояние, за позициониране на местоположението, а отдолу са двата ви бутона. Първият е бутончето карта, което ви показва всички от тези слоеве, които имате качени в административната карта. Ако кликнете на даденото стопанство, той ще ви филтрира блоковете към съответното стопанство. От тук насетне вече, кликвайки на тази стрелкичка, мога да си отворя съответно блоковете. Те се виждат. От тук вече мога да търся по конкретен блок или съответно ето от тук мога да си го отворя. Тоест, отваряйки слой данни от комасация, който аз преди малко заредих в web версията, той се вижда автоматично в мобилното приложение и съответно тук вече, ако желая, мога да филтрирам отново по землище, по номер на блока и съответно да го заредя върху картата. Същото мога да направя примерно и с КВС, като ето тук отново имате бутон лента за бързо търсене. Сега да видим, тъй като работя през много момент. Така, изписвайки примерно името на землище, отново мога да си избера даденото землище. Програмата ми показва целият списък с имоти. Ако искам директно конкретен имот да си потърся, натискам на бутона за активни филтри. Ако знам примерно номера на масива и номера на имота, ги попълвам, натискам бутончето търси, след което той ми се филтрира, натискам покажи върху картата и съответно се зарежда. Иначе ето го КВС-то как е зареден. Така, другото, което сега това ще го отменя, отново ще застана на карта. Тук в измервания се съдържат всички от тези блокове, които вие сте очертали.
Тоест, направили сте ръчно очертаване, било то чрез използване на GPS-а или чрез ръчно очертаване. След като го направите това измерване, тук се показва опция за синхронизация, т.е. да се прехвърли в административната, в веб версията. Имайте предвид, че съответното измерване, докато не го синхронизирате, то остава активно на съответното устройство. Така че ако направите някакъв резет на телефона или зачистване на паметта, то този блок съответно ще изчезне. В опция още съответно се виждат вашите данни, потребителски данни, съответно обща информация за профила, както и паролата. И това е така накратко за мобилното приложение. Извинявам се, тук малко се затрудняваме при работата с симулатора. Но общо взето това, което трябва да знаете, че всичко, което имате в административната карта, то се прехвърля и в мобилното приложение. Периодично проверявайте в Google, в Apple Store или в Google Play, съответно дали има актуализация. Ами, това е за сега от мен. Вече от тук насетне, ако имате въпроси, както казах, долу имате по средата едно бутонче Q&A, където можете да отправите вашите въпроси и мой колега съответно ще ви отговори на тях. Получих въпрос как да разберем на кого са белите петна. По принцип, белите петна би трябвало като информация можете да получите. Ма сега някъде предоставят, някъде не предоставят от Общинска служба по земеделие. Даден имот обаче с данните за собственика, като информация може да се получи в кадастъра. Или, примерно, ако във вашия профил има заредени данни от ОСЗ, като имате предвид, че тези данни от ОСЗ са към някакъв по-стар период, съответно по името на старият собственик да се намерят съответно наследниците. При мен, аз лично имам такъв казус, нали, с лични имоти, така се свърза с мен даден арендатор, имота беше бяло петно и чрез Общинската служба по земеделие, доколкото разбрах, бяха достигнали до мен. Но най-добре, когато имате имот, можете да попитате в Общинската служба по земеделие. Така, когато имате имоти, т.е. сте светнали дадено землище, имотите, които ви интересуват, съответно, сега ще отворя дадено землище. Момент. Искам да светна имоти, които само мен ме интересуват. Извинявам се, само да превключа. Така. Ако е група от имоти, съответно, ако съм си ги филтрирал, примерно, тук по време на обучението филтрирах с конкретен договор. Когато ги филтрирам, маркирам всички имоти и ето тук отгоре в дясно има оцветяване на филтрираните обекти. Това ви прави моментно оцветяване на всички от тези обекти, които сте филтрирали предварително. Други въпроси?
Така, Да, запис от вебинара ще ви бъде Запис от вебинара ще ви бъде изпратен на всички, които сте се регистрирали. Кои очертания имате предвид? Значи, ако е от комасационни споразумения, очертанията вече те са до година нали, по кампания директни плащания. Тя започва, мисля, че някъде март-април очертаването, всяка година малко периода въжи. Съответно, след което към юни месец те са обработените вече блокове се качват в система СЕУ, в която вече са добавени блоковете и съответно тази информация можете да изтеглите и да заредите в вашите профили. В момента приключват все още комасационните споразумения, въпреки че са преминали всички официални срокове, все още върват такива споразумения. Както знаете, след споразумения за обработваеми земи следват запасища или вадени мери, така че в момента все още върви този процес. При някои наши клиенти продължава до март-април месец. Всичко зависи как се случва, дали има разбиране в съответното землище. Ако Значи, конкретно три имота, тук отново ще имаме още един въпрос. Ако имате три имота, имате няколко варианта, които можете да проверите. Или, примерно, да ги въведете в файла за импорт от Excel, или съответно да си ги филтрирате от даденото землище. Как става това? Сега ще премахна ето този филтър. Активирал съм конкретно землище, в което в момента виждам абсолютно всички имоти. Отивам на бутон нов филтър и ето тук на идентификатор ви падат всички имоти към даденото землище. Ако искам конкретни имоти, примерно, избера да си покажа, само момент, така, изписвам си а, така, маркирам си имота, след което преминавам към следващият имот, ако го има, маркирам втория имот, маркирам третия имот, натискам добави като нов, те застават ето тук отдолу, маркирам трите имота и мога директно да си ги подсветна. Ето те се подсветнаха двата тук или вече третия, зависи къде съм го избрал, явно е в другия край на землището, но тези двата примерно са близки. Така. И аз благодаря за вашия въпрос. Както на конференцията отбеляза господина Костов, така и в момента ще отбележа в системата няма разработен комасационен модул, като една от основните причини е, че първо никъде няма официални изисквания какви трябва да са файловете за комасационно споразумение. В смисъл, извеждат се едни показатели, примерно колко трябва да е като минимален размер блока, какви трябва да е ширината на границите и така нататък. Като тази информация не се прави като публично достояние, т.е. тя се предоставя само за софтуер CADIS. Т.е. никъде не се извеждат официални изисквания за провеждане за извършване на комасационно споразумение, по което ние да работим. Освен това, всяка година тези параметри се променят, което разбирате, че към настоящия момент ще би отнело доста ресурс. Но като цяло към настоящия момент, за съжаление, няма ясни правила към разработчици на софтуер, чрез които ние да се запознаем и с които ние да разработим комасационен модул. А, Именно това е причината, поради която въобще това към настоящия момент не стои като дневен ред пред нас. Докато не се изяснят нещата към изходните данни относно проверките и тези правила не бъдат ясни, на една информация, която ние намираме по различни сайтове или чрез различни заповеди, които не стават съвсем публично достояние, ние не можем да предприемем действия.
Предвиждаме, нали, някои допълнителни опции към програмата, които примерно да спомогнат за едно комасационно споразумение, но като цялостно такова за предаване към КАДИ за проверка, както казах, доста са факторите и причините, които дори от страна на наше желание не можем да реализираме, за съжаление. Филтрация на действащи договори по няколко ползвателя едновременно. Сега тук малко, може би аз не разбирам въпроса, говорим за собственици или за постопанства. Ще ги спомена и двата като фактора. Сега ще премахна филтъра. Сега, на нов филтър, отново се връщаме на нов филтър, той е доста често използван. Ако имаме, примерно, било то за активни или за изтичащи договори, след което ето тук на собственост, по-надолу. Тук имате възможност да потърсите по няколко собственика. Това са собствениците или наследниците, които са въведени в съответния договор. Когато кликна в момента на полето, това са всички от тези собственици, които аз съм въвел в програмата. Ако маркирам няколко собственика и ги филтрирам, то системата ще ми покаже ето имотите с тези договори. Като тук съответно имам възможност да филтрирам информацията по активни договори. Тоест, един път избирам активни договори за съответния стопански период и след това искам да видя договорите по конкретен собственик или собственици. И ето как излиза информацията, т.е. за тези три собственика. От тук насетне вече, ако си кликна върху съответния договор и мога да си проверя активния договор с съответният собственик, примерно. Ето го активния договор. Това е начинът за филтриране. Не знам дали правилно ви разбрах въпроса всъщност. Така. Относно вебинар за модул договори, ами лятото имаше, записваме си го отново. Следващия вебинар да бъде за модул договори. Както знаете, на нашата първа национална конференция, която направихме преди няколко седмици буквално, представихме прототип на модул договори, така че може би вероятно такъв ще бъде организиран след като сме готови с новата версия или вече колегите ще преценят, ще извършат анкета и ще преценят дали към текущата или към новата версия. В момента усилията са ни насочени към новият модул договори, който да ви го представим, който да бъде доста по-добър и доста по-съвършенстван от текущия съответно и да обединява функционалности, възможности от Technofarm, AgroOffice. Така, стопанства за филтрация отново се извършва. Значи, когато си изберем филтъра на даденото землище, нов филтър, само момент, ето тук отдолу ще премина. Ето стопанство. Поле стопанство. Така, нека само набързичко отново да спомена филтрите. Когато изберете работа с дадено семище, съответните филтри, които виждате тук, те са свързани с тази атрибутна информация. В първата част виждате популярните филтри. Популярните филтри тук вече може да търсите имот, собственик, тип на договора, т.е. найем, аренда или собственост, активни договори и изтичащи договори. В следващия панел парцели можете да търсите по конкретен имот, НТП, съответно по участие по член 37В, т.е. в зависимост според настройката, която сте направили за декларацията, дали ще участва по член 37В или няма да участва по член 37В. На следващият панел вече можете да филтрирате по конкретен номер на договор или група от договори. Така че е добре, когато тръгнете да филтрирате, да разгледате тук панела и съответно според това, което ви е необходимо, да си филтрирате информацията. Но
общо взето за стопанства за години да сме се постарали, нали, тук по-нагоре да ги излечем по панелите. Просто трябва да видите къде точно, коя точно информация ще се намерите. Но ето тук, колкото стопанства имате, съответно, примерно искам активни договори за 25-26 в конкретно стопанство. Сега не знам дали тук ще имам за това стопанство договори, но ако имам информация, ето те ми се извеждат. Тоест в момента съм филтрирал договорите за 25-26 година само по стопанство земеделски зрънчо и вече от тук насетне тези имоти, ако желая, мога да си ги запазя в някакъв нов работен слой. Това е. Какво означава да се участва по член 37в? Когато отбелязвате имотите си за декларация, вие съответно трябва да отбележите дали дадения имот ще участва в комасационно споразумение или ще го заявите в реална граница. Когато го заявите за участие в комасационно споразумение, а именно член 37в, това е споразумение за обработваеми земи, които се правят в края на август и септември и началото на септември месец, то съответно там отбелязвате дадения имот. Дали ще го включите в комасационното споразумение или ще го отбележите като реална граница. Когато го включите в комасационното споразумение, този имот се взима в баланса, т.е. той се гледа дали е обработваем или е необработваем. А когато имотът се отбележи като не желая да участвам, той се заявява като реална граница. Т.е. когато очертавате вашите блокове за кампания директни плащания, той се очертава там като реална граница, а не се взима в база комасационно споразумение. Радвам се, че харесвате нашия продукт, по който продължаваме непрекъснато развитието. Добре, нещо друго, тъй като малко попресрочихме времето, но все пак имаше и въпроси. А, от ЗКПО какво имате предвид? Самото качване липсва. Здравейте, наш колега ще се свържи в последствие с вас, за да уточниме при вас нещата съответно. Да не отнемаме времето и на другите. Добре, мисля, че това беше от мен за сега. А, вече ще се видим на следващ вебинар или на конференция. Пожелавам ви хубав и успешен ден и до нови срещи. Надявам се да съм ви бил полезен. И аз ви благодаря на всички, които се включихте в нашия вебинар. Днес той беше малко по-различен, не точно към функционалност,